Да продължим напред, какво ви предстои да видите и през какво вече трябва да преминем всички заедно. Самата пещера Дяволско гърло и триградското ждрело като едно цяло, току-що на паркинга се намирахте в най-високата му точка, те заедно формират 88-я от 100-те национални туристически обекта, разбира се, не по значение. Пещерата, в която се намирате днес, е пропаст на пещера, формирането е в следствие от пропадане на подземни пластове. Първата част от прехода ни днес представлява именно този изкуствено прокопан тунел, общата дължина на който е 150 метра. Интересното тук при него е, че тунелът е прокопан почти изцяло на ръка за периода 1970-72 година. За период от 2 години така наречените трудоваци са положили едно доста сериозно усилие, за да може ние да достигнем до същинската част на пещерата, до зала или така наречената бучаща зала. Слушайте се само за момент. Вярвам, чувате грохота в нея. Самата зала представлява най-голямата благоустроена пещерна зала на Балканския полуостров. Сами ще се убедите само след мъничко, че размерите наистина са уникални. Архитекти изчислиха за нея, че целият храм-паметник Свети Александър Невски в София се побира вътре без никакви проблеми. 110 метра е дължината, ширината е 40, височината е 52 метра, като всички ние в най-долната точка от залата ще се намираме на 252 метра под върха на скалата. Името на залата Бучаща и грохота, който се чува в нея, не идват от метрото, както предположиха в предната група. Идват от факта, че вътре в залата се намира най-големия подземен водопад на Балканите. 60 метра е общият пад на водата. За съжаление няма да виждате цялостната му дължина, вижда се неговата средна част, но както сами ще се убедите, доста внушителна и сериозна. За да я видите обаче, трябва да предприемите последната част от прехода днес, която е малко по-екстремна. Според нас, едно малко препятствие за вас, малко-малко, 288 стъпала, които трябва да изкачите, за да стигнете до света на живите хора. Казваме, че не е задължително. Не е задължително, защото когато стигнем самото стълбище, моля ви, погледнете го. Ако някой от вас прецени, че няма да може да се справи с него, все пак 60 метра височината, която се изкачва. Ако имате страх от височини, някакъв вид клаустрофобия, сърдечни, ставни проблеми или просто нежелание да ги качвате, винаги може да се върнете обратно с мен по същия този маршрут, по който ще преминем. Шеговито е наречен алеята на пенсионера, така че поставям преценката във ваши ръце. Надявам се част от вас... Ако някой се реши да ги изкачи, от друга дали ще излезе? Да, излиза от друго място, за него малко по-късно. Сега, ако някой от вас вече е успял да посети други пещери в България, надявам се, че сте, вече сте успели да видите скални образования, сталагмити, сталактони, дендриди. Причината тук да не ги видим днес е тази, че пещерата Дяволско гърло е млада пещера. Намира се в своя първи етап на развитие и датира едва на 175 000 години. Предположенията ми са, че живи и здрави, като дойдете отново след 100 000 години. Вече водната капка трябва да е достигнала до самия свод, да се стеко и да ги е формирала. Запазете билетчетата, които ви дадохме следващия път, напълно безплатно с тях. Надявам се пак... Като духове сигурно ще я посетим. Пак ще съм ги, тук ще се познаем. Интересен факт, вътре за самата зала, в нея се намира и една от най-големите колонии на Балканите на зимуващ дългокрил прилеп. През зимата специално, месеците декември-януари, при последно преброяване, колонията тук надхвърляше 80 000. Значително по-малко са в момента, но уверявам ви, ще видим прилепи, дори е възможно да прехвърчат над нас. Няма от какво да се притеснявате, обядваха с предната група, така че не би трябвало да имаме проблеми. Ето защо не се излезе. Именно. И сега, понеже... Най-често задавам въпрос тук от посетителите като вас си остава откъде идва името на пещерата Дяволско гърло и защо се казва така. Безспорно и най-интересната част от историята да ви дам адекватен отговор. 1968 година е било най-голямото наводнение, което се помни до ден днешен в този регион. Малката река Триградска, която видяхте отвън, по това време покачва своя дебит повече от 25 пъти. Още отвън реката излиза от своето корито и завлича със себе си 300 кубика дървен материал, собственост на горско стопанство село Триград.
с водопада този дървен материал попада тук вътре в пещерата, в самата зала. Група от селото с цел да спасят поне една част от него, отиват отвън на изхода, където реката вече излиза от тук. Тунела, по който всички минахте малко по-рано с колите си по пътя, преди да достигнете до паркинга, 100 метра по стръмния наклон надолу под тунела се пада изхода на реката. Отивайки хората там, чакат в продължение на дни, от изхода не излиза дори една треска или парче кора от тези 300 кубика, които попадат тук. Един вид всички те изчезват. Учудени същата тази групичка се връщат обратно в залата, поставят какви ли не предмети по течението на реката, в какви ли не количества и размери. До ден днешен от изхода не е излязло абсолютно нищо друго, освен вода. Хората веднага предполагат, че е напълно възможно тогава самите реки да са две. Тоест, една река да си влиза с водопада вътре в пещерата, тази отвън да е съвсем различна. За да проверят това си твърдение, те правят простичкия експеримент, да отсветят водата вътре в залата и да видят какво ще се случи на изхода. За тяхно очудване обаче отсветената вода си е излязла, но за време от 2 часа. Изчислено е, че река с такъв дебит, наклон и скорост, която влиза тук вътре, трябва да излезне отвън на изхода за не повече от 10 минути. Щом е излязла за 2 часа, това означава, че реката е изминала разстояние под земя, което е повече от 25 км. Това всъщност е разстоянието от тук до град Девин. Сами може да си представите за какъв огромен подземен свят става дума. Разчува се за цялото това нещо и всеки започва да пита: добре, тогава къде са тези километри, къде изчезва всичко по течението на реката? За да отговорят на въпросите, 70-та година с цел изследване, тук идват двама наши леко водолази от Варна, Сияна и Евстатий се казват. Млади хора по това време, момичето едва на 21 години, момчето на 29. Влизат под вода от изхода на реката, за който ви споменах. Срещу течението се движат посока пещерата, като главната цел е била да избегнат самото налягане, което ще е много по-силно и в гръб, ако влязат отвътре по течението. След влизането си под вода, наша група ги чака повече от 3 часа да се върнат обратно на повърхността. Не го правят. Сформира се спасителна операция, техни колеги за жалост извличат телата им безжизнени. Експертизата по-късно установява, че те са починали от загуба на кислород. Какво точно се е случило под вода да доведе до тази трагедия? Къде изчезва всичко по течението на река Триградска? До ден днешен остава загадка. Тези от вас, които изкачат стълбичките днес, излизат 150 метра върху паркинга на пещерата, на същия този главен път се излиза. Спускате се два завоя по пътя надолу и сте обратно при нас на паркинга. Точно там на изхода в скалата е поставена паметната плоча на Сияна и Евстатий. Можете да я погледнете. И последно, преди да продължим напред, като свидетелство за това, че се намирате на едно страшно уникално място, точно преди 4 години, по това време дори ако не се лъжа, ни гостуваха National Geographic, всички сте чували за тях, създадоха великолепен филм за пещерата, филмът се казва Орфизъм. Освен всичко останало, от край време пещерата ни е пряко свързана с легендата от митологията за Орфей и Евридика и по-конкретно за подземното царство на бог Хадес, така нареченият свят на мъртвите. Мнозина смятат, че именно в дебрите на пещерата, като най-вероятно под вода, се намира този конкретен свят. Мястото според самата легенда, където Орфей се обръща и поглежда към любимата си, не спазвайки уговорката с бога на мъртвите, душата й завинаги остава тук, в царството на сенките, а на това място родопският певец се е разплакал и от сълзите му потекал лековит ручей. Точно преди вашият изход, преди стъпалата нагоре, имаме такъв напълно естествен извор, разбира се, наречен си е извора на Орфей. От край време сами ще видите, посетителите са го превърнали в олтар на желанията. Хората поставят монетки, късметчета от кафе, лаваца, фибички, баркалки, снимки на тъщи, на свекърви, какво ли още. В крайна сметка, мокрейки се с водичката, отпивайки от нея, хората отправят желания към боговете, вярвайки, че то се осъществява. Уверявам ви само в едно, водата от извора наистина е питейна, дори по-чиста от тази, която преминава през тръбопроводите, така че когато стигнем там, ако имате желание, винаги може да отпиете от нея. Въпроси имаме ли? Не. Напред към филма на ужасите. Вау!